Тръгваме, ще се кара днеска. Okay, let's go. Без 10 и слънцето още не се е показало хубаво. Всички спят, ресторантът още не е отворил. Телодняно го. Готови сме за приключения днес. Чакаме и другите да дойдат към 8:30 в хотела. Цето, какво става? А? Ще откачаме ли днес? А? А, така. И Краси и той съгласи. Okay, let's go. Okay, let's go. Как я освежихте ли? Okay, let's go. Okay, let's go. Цецо, как е положението? Има ли газ? Има ли газ? Сине, как е положението? Има ли джинчи? Има. Вечера ще пиеш ли джинчи? Вода. Ще да ми камерата да вече. Друго ще реве после синкоица. Ей го един пиян активист. Ей. Ако не сте виждали, това е. Леко каските за пране после. До целите сме за пране. Направо може да скочиме в басейна до вечера. Така както сме. Сатевет. Направо сатеветата, нали? Айде, тръгваме. Ще скочи направо циклите в басейна. Къде в карбуратора на колата и има вода. Ще пък къде знаеш къде е карбуратора, че им дава. Тя вика, не знам, викам, колата падна в басейн. Okay, let's go.
Голямо каране стана. Много е хубаво, надявам се всички да са доволни. Прахоляк има доста, обаче адреналина е на макс. Сега ще ви ги покажа как идват само отгоре от завоя. Не знам защо записва само по 1 минута, ама ще ги обработиме. Направо страшен кеф. Няма ли да идват вече? Казах им 1-2 минути да се забавят. Те май са легнали да спят сигурно. Момчетата много добре всички. Освен Лъчо. Лъчо малко се почерпи с нощи с джинчи. Те ли са, не са ли? Идва май някой, ама вятъра ли? Какво чакат? Да не чакат да им се обаря. Момчета, хайде, тръгвайте! Падна ми батерията от чакане. Хайде, че път ни чака. Казах 1-2 минути, не 20. Сигурно пак заради Лъчо. Лъчо, стягай се. Лъчо малко се почерпи с нощи с джинчи. Okay, let's go. Ей, идат. Идват. Okay, let's go. Okay, let's go. Какво стана, бе, братче? Лъчо малко се почерпи с нощи с джинчи. Okay, let's go. Okay, let's go. Имаме и поражения вече. Сега се го страпни. Okay, let's go. Дай десен, дай десен. Много нагоре отива. Okay, let's Дай go. надясно. Накъде? По-дясно. Заби надясно. Давай, готов. Само внимавай там. Ей, там уни дървото. Минаваш. Okay, let's go. Готов, мина. Красик, добре ли си? Да, бе. Втори мисля, че се удари. Ще си ли за връзката за едно отворение? Okay, let's go. Голям екстрим тук.
Страшна работа. Опа! Дай с десен, дигаш се. Okay, let's go. Мина, давай, минаваш. Okay, let's go. Как е? Случва се, по някой път имаме и поражения, но важното е да сме живи и здрави. Сето как е? Че нямаме една пуричка сега да пада. Майка му шепа. Майка му шепа. Майка му шепа. Разпра. По-добре го мъсни и после ще го сложим, да не го загубиш някъде. Дай ще го сложим в багажник, аз я мярка. То се щупи. Ами ще се лепи. Тук ще минем ли? Добре, добре. Той дошъл. Лъчо малко се почерпи с нощи с джинчи. Okay, let's go. Що стана? Okay, let's go. Ай си идва! Okay, let's go. Майка му шепа. Лъчо малко се почерпи с нощи с джинчи. Okay, let's go. Знаете ли се? Ето я, тук сме. Ей там. Заминаха другите нататък. Да? Да, отзад. Имаме едно пригряло АТВ само. Всички сме благополучно здрави. Няма паданията, няма травми. Много добре мина. Вече сме на половината път. Тръгнахме сутринта в 9 часа. В момента е 2 часа. И сме на половината път. Ето е хижата. Тук сме. Отиваме да пиеме биричка и да хапнем някакви пържолки, ако има нещо интересно. Обаче не знам къде са другите. Сигурно са се върнали да го вземат. А ще остана да ги снимам. I pay my dues.
Time after time, I've done my sentence. No commit, no crime. I'm back these days. I've made a few. I hit my share of scam, kick me in my face. They come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. My friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Да отидем да видим езерото. Хайде, обръщаме отзад на сянка. Всичко наред ли? Майка му шепа. А? Майка му шепа. Е, там отгоре. Идваме на паркинга. А? Майка му шепа. Правиле. Как си? Всичко е точно. Всичко е точно. Повече малко се почерпи с нощи с джинчи. Сега ще починем и продължаваме следващите 70-80 км. Всичко е безаварийно. Надяваме се да успеем да тръгнем с АТВ-то като изтине на Митака. Всички други са в перфектно състояние. Малко сме изморени, но всичко е наред. Хайде, да ходим на бирата. Okay, let's go. Положението стана разбит нос. Ей го. Добре, че ма чуха. До вечера на моя сметка ще се пие. Носът щупен. Щупен ли? Сигурно щупен. Той би стои голям, сега е време да се направя пластична операция да го намаля. Само да се изстрижа тогава. Нали? Да си оправи носа.
Okay, let's go. Кой бе? Да. Краси? Момчета, този преход имаше от всичко. И кал, и вода, и падане. И всичко имаш. И гуми спукани, и пияни хора, и прибит, и щупени носове. Всичко имаш. Лъчо малко се почерпи с нощи с джинчи. Прибрахме се, равноспетка. Една спукана гума, един щупен нос, едно обърнато АТВ, много адреналин, всичко беше много добре. Сега трябва да отидем да пим по една бира и да дезинфекцираме от прахоляка. Имаше кал, имаше съчки, имаше прахоляк, имаше и пияни хора. О, да! Ей, прибих го. Прибих го. Да, момчета, всички трябва да кажете по една дума, по едно изречение за днескашното пътешествие. Ето. Давай, Децо, ти си. Пътешествието не е свършило и нощта е млада. Краси. Късмет. Късмет голям днеска. Това не е вид, дето нали, всеки си пожелава живот и здраве. Нали? Те на Титаник всичките били живи и здрави, ама късмет няма. Нали? Лъче? Нали? Голям късмет днеска имаме. Къде са другите момчета? Така, понеже те вече те дадоха интервюто, само вие не сте дали. Какво мислите за днескашното така каране? Как се развиха нещата? Хареса ли ви? Перфектно беше. Малко происшествие. Случва се. Важното е, че сме живи и здрави. Само моето АТВ може да изкара 200 метра още, ама... Другия път на гръб. Да. Добре. Как е преминението? Всичко е доволно. И карането, и биричката, всичко беше топ. Браво. Добра почивка стана, нали момчета? Доволни ли? Особено пътенето накрая. Чакам малко отгоре. И благодаря на момчета, че ме извадиха изпод АТВ-то. До вечера са пи на моя сметка.
Лъчка, как е положението? Майка на си. Климатика работи ли? Винаги е. Нали? А, така. Пусти климатика, бе. Нищо не казваш, то от шума вътре не ме чува. Много е шумно от климатика и не ме чува. Много ми е добра, Айде, прибираме се.